Това е доста защото много често мерки, които примерно в момента считаме за чудовищни, примерно отношението към евреите в Хитлерска mm -hmm. Германия, също са започнали като доста така сравнително безобидни мерки. Те дори еврейското общество, доколкото съм чел, началото ги е приело като някакво нормално ограничение, защото към, към този народ като цяло са прилагани много ограничения в, да, в историята. Въобще, да, да в вековете. Да, в вековете. приятели, в новия епизод от канала ми в който с Оги, който вече ви е познат, ще обсъждаме задължителната, новото правило за задължителна вакцинация в Австрия и до какви политически последици може да доведе то не само за Австрия, не само нали, и за нашата държава България, но и като цяло за света, какви евентуално прецеденти може да повлече и а, как това ще се отрази на, на, на ежедневието ни. А, преди да започнем с самото видео няколко минути за реклама на обучението ни и University. Като на първо аз държа да отбележа, че 100% от приходите за, от това обучение отиват за издръжка на канала, за човек, който занимава с монтаж, с, за софтуери, за заплати, осигуровки и какво ли още не. Мисъл, аз реално се занимавам с електронна търговия, занимавам с това, което преподавам и нямам нужда ли нали, да ви продавам курс, за да, да си изкарам парите нали, по този начин. Така че имайте го предвид. Нека ви кажа някои думи за самото обучение. То на практика се състои от две части. Първата част е обучителната ни част, с която се състои от обучителни видеа, които са предварително записани и качени в платформа. Всеки, който се включва в курса, получава достъп до тази платформа с потребителски ми парола, влиза, гледа си видеата и прилага нещата. Като за всеки го има по нещо, начинаещите могат да научат как да намерят продукт, който да продават да го тестват бързо, ефтино и без абсолютно никакви излишни разходи, без да се налага дори да притежават инвентар за този продукт. Ще научат как да направят сайт, кога да отворят фирма и какво ли още не. Въобще курсът е много изчерпателен в всичко за напредналите. Има как да направят хубава оферта за продукта си, как да създадат продаж на фония, така че да максимизират стоеността от всеки един клиент, как да издаст на други пазари, като Гърция, Румъния, Западна Европа, дори за Западна Европа имаме цял отделен модул. Така че това е нали, първата част, това е обучителната част. Втората част е личната помощ, която всеки един член на курса получава. Тя се състои в Facebook общество което, когато някой има, има проблем с предлагането на нещата от курса, може да влезне, да зададе въпрос и аз лично отговарям на въпроси. Вече го правя от 2017 година, така че нямам намерение нали, да, да спирам да се грижа за, за обществото. Още от най-първите ни курсисти. Така че ако това е нещо, което ви е интересно, цъкнете на линка долу в описанието, ако гледате YouTube. А ако слушате в някои от платформите, тогава отидете на offer.ecomuniversity.eu като разгледайте сайта, вижте ревютата, всички ревюта са на реални хора, вижте дисклеймерите, защото разбира се не може по никакъв начин да гарантира, че такива резултати ще се. А, нали, че, че може да повторите такива резултати. Като ако това, което видите, ви хареса, а, запазете си час за разговор с наш сътрудник, който по никакъв начин няма ви притиска да купите, ще ви разкаже за курса и ако сте подходящи, ще ви предложи вече да се включите. Така че, гледайте видеото и след това. Разтъкайте, долу да, да, да видите сайта и да видите дали това нещо а, би ви би, било полезно. И последен технически въпрос. А, оставете ми коментар под това видео, в което да кажете дали какво ви харесва, какво не ви харесва, какво може евентуално да се подобри. А, аз лично чета и отговарям на всеки един коментар. А, Двама от вас ще спечелят награди за над 100 лева, а именно книгата ни Мисия онлайн бизнес и запис от конференцията, като те ще бъдат изтеглени на, в, в следващото видео. Ще можете да, да да видите кои печелят. Така че не само нали, ще може да достигнете до мен лично, но и да имате възможност и да спечелите. С това казано, нека се прехвърлим към основната тема за днес, а именно задължителната вакцинация в. Австрия и какви последици може да има тя като цяло за света. Как се стигна до там? Ами до тук се стигна да, с поредица от а, стъпки, някои от които прекосяваха така наречени червени линии, които си мислихме, че няма да бъдат прекосени, и с а, развитието на ситуацията с а, болестта, че очевидно само разяснителната кампания, комуникацията и така нататък не стига и вече трябва да се предприемат по-крайни мерки. И, и така, така стигнахме до момента, до който за първи път западна демократична държава, която се армира в сърцето на Европа, налага такава мярка. Моите опасения са, че това може да може така да повлече доста, доста. Други европейски държави на първо място я последват този пример с задължителната вакцинация. И, и това определено е нещо, което, което ме притеснява и според мен създава, създава една пена опасна ситуация. Какво мислиш като цяло? Ами да, това вече се случва. Германците говорят, обсъждат задължителна вакцинация. Ако това преди един месец беше абсолютно темата Бо, как ще караме хората да се вакцинират задължително? Uh, вече в доста държави, в някои държави в Европа, това се обсъжда на доста високо политическо ниво. Говорим за хората, които uh, сега не съм запознат с точност политическата структура на Германия, но партиите, които доминират в тяхната, техния политически живот, uh, четах последните дни, че обсъжда това. Тоест uh, .е. не го изключват, така да го кажем. Е, буквално това бяха думите, не спомням точно на кой представител на uh, кой политик в Германия, uh, че не го изключваме. Uh, да, това е един много опасен прецедент, uh, нека да се сетим, че преди няколко месеца беше доста странно да си помислим, че може да ти дават сертификат, според който да можеш да се движиш насам натам, но това вече е прието в цяла Европа, uh, това смисъл, че се препърва във Франция. И... Да, мисля, че да. И оттам нататък вече една по една държавите видяха, а, окей, щом Франция го приеха, добре, значи може и ние да кажем, еме, вижте, Франция го направиха. И така се започва м приемането на мерки, които преди буквално няколко месеца са били немислими. И това според мен е на път да се случи в Европа, което е доста, доста притеснително. Това е доста притеснително, защото много често мерки, които примерно аз мисля, че засяхме това в предишния епизод. Мерки, които в момента считаме за чудовищни, примерно отношението към евреите в Хитлерска mm -hmm. Германия, също са започнали като доста така сравнително безобидни мерки. Те дори еврейското общество, доколкото съм чел, началото ги е приело като някакво нормално ограничение, защото а, към, към този народ като цяло са прилагани много ограничения в, да, в историята. Въобще, да, дава, вековете, мисля, че. Uh, една от причините за това, мисля, че е нали, защото те на практика са разпънали Исус uh -huh. и всъщност даже не са им, им предизвеляли притежават земи и така нататък, няма значение, ние на практика се отклоняваме от темата. Uh, въпросът е, че тези ограничения, те започнат с най-малките възможни ограничения, примерно просто uh, евреите трябва да имат някакъв вечерен час, да трябва да се идентифицират като евреи, когато говорят с германци, Примерно да казват, да знаеш нали, началото на разговора, аз съм еврей. Нали? Да. Какво говориме? И хората са били окей okay с това, окей okay с това, окей okay с това. Евреите са били изключително интегрирани в немското общество. Те са били лекари, адвокати, ам, собственици на фабрики и така нататък. Не са били нали, хора, които не са интегрирани. Те са били дори патриотични германци, така да се кажа. Въпросът е, че паралела, който правя, е, че с едни... И това, което и ти си казвал в предишно видео, е, че дали как сваря жабата. Mm -hmm. Малко по-малко качваш температурата. Yeah. И въпросът е, че достигайки до едно ниво, в което държавата може да те кара да направиш медицинска интервенция и да те губя и да те вкара в затвора, нали, ако не я направиш. А, дали това не е началото на нещо грозно? Опитах се да намеря информация, не можах категорично да прочета някъде, че не е имал, но всичко, което намерих като в кавички задължителна вакцинация е по-скоро задължително от гледна точка на това, че има ограничаване на права. Както и в България, ако не вакцинираш си срещу определените заболявания, срещу които всяко дете, като се роди, се вакцинира и в първите години, не могат да го пуснат на детска градина. Но това е съвсем различно. Не знам някога да е имал затвор за отказ от вакцинация в, в, европейска държава, в демократична западна държава. Но като нещо не се изпита дългосрочно да във времето, въпрос е може ли и да, да, те накарат наистина те задължат? Ако, ако искаш да си го сложиш, служи си го. Окей, okay, но в смисъл, могат ли да те накарат и да кажат, отиваш затвора, ако не вземеш това нещо? Доколко, нали, те да карат да правиш някакъв, някакъв опит и наистина го скрепяват с... с скрепяват го с възможно най-тежката форма на държавна да именно лишаването от свобода. Защото това е в България неаспортно наказание. Да. Смисъл, буквално най-тежкото нещо, което можеш, нали, да, да, получиш като наказание, нали, конфискация на имуществото или, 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 или лишаване затвор, от свобода, да. да, затвор. Пропорционална ли е тази мярка? Е въпрос. За мен не, но, но има хора, които ще ти кажат, че е, защото а, гледайки напрежението, което има върху здравната система и факта, че наистина хора, които са здрави, а, смисъл, които са вакцинирани а, от, и не са болни от коронавирус, но имат някакъв друг, друг тип заболяване, могат да се доредат до здравна помощ, а, ще ти много хора биха казали, че е пропорционална. Искам и да? тук да допълня, между другото, че къде спира аутрича, къде спира, къде, къде спира а, ето, не, мога да, не, мога, да намеря думата, а, но къде свършва възможността на държавата да влияе върху личния ти живот? Защото ние, примерно, в правото бяхме учили, че, примерно, най то, всички ясно, няма закон за приятелството. Никой не казва, примерно, а, някой човек като те прецака, нали, трябва да дадеш 30 дневно за да да му кажеш, нали, no. както спомена при договори, трябва да действия произвестия при да го разлиш в общия случай? Или пък за връзките, примерно? Няма закон за връзки. В смисъл, а, законът се намесва там, където идват имуществените отношения, където идват децата и брака. Mm -hmm. Но преди това закона не, не се е меси. Въпросът е, трябва ли законът се меси в нещо толкова изконно, като твоя личен избор за, за връзка с, с, с медицинска интервенция? Докъде реално свършва възможността на държавата да влияе нали? в личния ти живот, и в тук има различни подходи. Например, преди няколко няко дни гърците задължиха хората над 60 години да се вакцинират. Но хората под 60 не са задължени. Тоест очевидно те са направили някаква... Различни държави очевидно търсят различни подходи, защото там та ще имаше статистика. Та, 8 или 9 от та, починалите, които не са вакцинирани, са на 60 години. Не ме цитирате за това, но беше нещо от този род. Тоест те си преценили... Окей, okay, тази група е най-рискава, нека да насочим усилията си към тях. Относно това, което казваш, ми е, е изключително странно откъде изведнъж се появи това, този натиск. И това според мен е много важно да се обсъди, защото е една от причините да има такива толкова, а, толкова голяма резистентност, теории на конспирациите... И така нататък, защото изведнъж хората почнаха се чудят, да чакайте малко. Защо? Толкова десетилетия се правят какви ли не неща, изведнъж вие, правителството, се загрижихте за моето здраве. Uh, как се получава това? Uh, къде спира влиянието на държавата върху личния ти живот? Ами ако ние приемем, че uh, моето тяло принадлежи на държавата, защото... Uh, аз дори нямам право вече да си избера от какво се разболея или дори как да умра и така нататък. А, нека да задам друг въпрос. Здравната система не е ли натоварена от хора, които са алкохолици? Не е ли натоварена от хора, които пушат цигари? Не е ли натоварена от хора, които преминават, които карат мотори с 150 км в час без каска? Всичките тези хора претоварва здравната система. Да, естествено, не в такава степен едновременно, но те тежат на здравния бюджет на хора, като мен, например, които а, не караме мотори, Б, не сме алкохолици и це не пушим. Аз трябва ли да искам правителството да задължи тези хора да спрат да правят всяко едно от тези неща? И ако да, какъв, какво ниво на контрол ще трябва да се осъществява върху обществото? за да може това наистина да се прилага. Това са въпроси, които аз задавам от доста месеци насам, а и сега най-вече след като австрийците обявиха вакцината за вакцинацията за заражителна. Защото много повече хора умират от болести, които са вследствие на нездравословен начин на живот. Но винаги сме приемали това за изконно човешко право. Ти ядеш само Макдоналдс, окей, ти така си решаваш и после си болен от 6 различни болести, включващи и рак и диабет. Обаче, ние те рекуваме, здрав... лечението ти е покрито здравно така си и така нататък. Ти си избрал така да живееш. Добре да приемем, че аз ще, прием... ще приема да се вакцинирам. Аз мога да. Аз между другото не съм, не съм се вакцинирал. Това си е личен мой избор, защото аз, да, аз изкарах COVID без да разбера. Вода доста здравословен начин на живот. Човаса съм и статистики. Какъв е, какъв е шансът ми да почина и да бъда хоспитализиран и съм си преценил, че към момента не искам. Не е заражително, защото имам нещо против вакцината. Имам малко някои притеснения, но те не няма смисъл сега и коментираме. Въпросът е следния. Аз о, да приемем, че окей, ще приема да се вакцинирам и да е заражителна вакцинацията, но тогава. Не смяташ ли, че аз имам правото да изисквам всички, цялото население, което не е по някакъв начин ин, инвалидизирано, да тича три пъти седмично, да не яде лоша трансмазнини и да не консумира алкохол и цигари? Това няма ли също да е оправдано? Може би ще бъде оправдано, но тук отново идва на този въпрос, който, нали го дъхчеме толкова време, именно къде свършва аутрича на държавата, къде свършва влиянието на държавата върху, върху живота ти. Истината е, че във едно, всяко едно демократично общество, нали, което е съществувало до сега, държавата просто не прекрачва определена граница, където uh -huh. вече започват. Доколкото в общини, нали, не, не нарушаваш правата на другите, можеш да правиш каквото искаш. И тук въпрос е нали, отново нарушаваш ли правата, правата на другите, когато не се ваксинираш. Отговорът е, че в някаква степен, първо ли нали, всички ограничения мисля, че са доста, нали, не знам дали са пропорционални, но са, да кажем, здравните нали, сертификати и така нататък, ти на практика така или иначе си изолиран до голяма степен да правиш каквото идея, нали? да участваш да. по какъвто тия начин в социалния живот. Идеята е, че ако всички в тази компания са вакцинирани, то тогава малко част тя ще стигна до болниците и ще тежат на болниците. Което, в което има някакъв резултат. Но то Трябва... тежи ли се на болниците? Въпросът е в момента, защото аз не мисля, че има толкова хоспиталици, не мисля, че падат на този. Говориш да. за България? Говориш за България, да. А, за България мисля, че не сме на някакви критични нива, но в други държави, като Австрия, са доста, доста критични нивата. И тук вече въпросът е, ако всички в този бар са вакцинирани, колко тя ще отидат в болница, сега истина е, че доста по-малко, отколкото ако целият бар са не вакцинирани. Така че аз не искам да отричам факта, че това помага на обществото и на здравната система. Проблемът според мен е, че а, не може в името... Как да го кажа? Много лоши неща са се правили в името на общото благо в историята за доброто на Бог или за доброто на комунистическото общество или за доброто на германската нация. Много лоши неща. И не съм сигурен до къде, къде е граница. Същност аз съм сигурен, честно казано, да вкараш човек в затвора, защото не си бие инжекция с каквото и е прекрачване на тази граница. И мога го мога да заявя тук пред всичките ни зрители, че за мен е това е прекрачена граница. За сертификатите, когато говорихме, може би си спомняш, бях доста по-умерен. Не бях на 100% сигурен, че това е Прекрачване на граница, като цяло съм против тях, но мога да видя някакъв резон, но да вкараш човек в затвора, защото не си бие инжекция, която правителството е решило, че трябва да си бие, е червена линия, която е прекрачена. Да, то ни между другото тогава мисля, че бяхме на, на едно мнение, двамата бяхме доста умерени в това. Да. Но да, наистина много лоши неща са, са правени нали, в името на народа като цяло и всъщност след комунистическата диктатура в България, всъщност uh, се, се залага в Конституцията, че нито една политическа партия не може да си присвоява правото да осъществява народния суверенитет. Тоест никаква картия не може да каже, нали, че тя е от името на народа. Защото като се замислиш, едни от най-големите лъжи може да намериме в а, имената на държавите. Писла, а, демократична република Конго, а, Китайска народна демократична, демократична... република. Да, да. К, а, корейска народна демократична република. Да, корейска, Канадър... да, и демократична, и народна, и република. от тия четири неща е само корейска. Обща. Само корейска, да, е, е, е реално неква форма наистина, защото не те не са цялата корея, но няма значение. Да. Да. Uh, така че uh, определено трябва. Uh, и, и тия работи, трябва, трябва да се сигнализира за това нещо. Аз не знам, между другото, понеже и двамата са соги, с нали, не, четем новини, се занимаваме, нали, по-скоро гледаме да, да си развиваме нашите неща и да разсъждаваме нали, философски, ако нещата, така че най зободневните неща, вероятно, не можем да ви ги кажем. Но uh, ти имаш информация дали uh, някоя друга държава е реагирала на това нещо, защото когато ти ми прати новината. Аз влезнах и видях, че всъщност в, в UK а, има брожения също това нещо. В Австрия, че се чуват нали, как демократична държава. Беше някой политик, не мога да се сета в момента. Имаше статия, и мисля, че интервю с него. Вестник и каза, че това абсолютно е абсолютно недопустимо за една демократична държава. Има ли някакви, примерно, протестни ноти да са връчени на австрийски посланници срещу това нещо или нещо такова си чувал? Ами първо, първо в Австрия имаше доста големи протести. А, сега, доста по-малки, отколкото според мен би трябвало да са, мисля, че бяха 40 или 50 хиляди души в Виена, което за град от, мисля, че са 2 милиона и може би малко по-малко. е, колкото София в Виена нека да са милиони и половина, са... е скандално малко хора, но една от най-големите австрийски партии оглавиха този протест и а, те са дясна партия, не, не мога да света името той. Uh, имаше евродепутати, които бяха категорично срещу това. Даже има една конференция, uh, в която uh, представителите на Румъния, uh, Литва или Латвия, не съм сигурен, естествено като всички други хора бъркам тези две държави, когато прочета, да. Които прочита, да. Uh, и още няколко държави, uh, евродепутатите им, които между другото не са допускани в парламента, защото нямат сертификат. Uh, uh, да, uh, uh, правят, uh, правят вече няколко конференции, в които се опитват да, да, из, да покажат, че това е недопустимо и даже последната статия, която четах, която беше uh, транскрипт на тяхното видео, защото аз не гледах видеото, но прочетах статията, uh -huh. която беше като, като резюме транскрипт, uh, те uh, употребиха, употребиха термина китаизация на Европа. Това звучи страшно. Да, което, което звучи страшно. Um, направиха паралел с тяхната social credit система, при която да вмъкнем за хората, които не са запознати. Това е система, при която всяко едно от твое действие се следи. Ама като казвам, всяко едно имам преди всяко едно. Действие се следи от правителството и с, чрез um, изкуствен интелект, който обработва тези данни на централизирани сървъри, държавни ти се задава кредит скор, социал скор, който прилича на кредит скора, в, например, в САЩ, където всяко едно твое финансово действие се отразява на така, способността ти да взимаш заеми и лихвата, която ще получиш по тези заеми. Тук това се пренася, този принцип се пренася в всички действия, абсолютно всички действия. Буквално говорим, ако резервираш ресторант и не се появиш, ако слушаш музика на прекалено високо ниво в метрото и така нататък, и така нататък. До такива неща се стига. Те, те посочиха тази система като а, нещо, към което Европа се е насочила. Това, това не са разни ютубъри или разни такива хора, а, като нас, които си приятели, които са да ти си говорят. Това са евродепутати, това са представители на държави, членове на Европейския съюз. А, ч да, членове на Европейския съюз. И за мен е. А, за мен е те да го кажат... А, е доста, доста... страшно и скандално. И, и фактът, че а, те даже бяха казали, че май е време източна Европа да учи западна на демокрация. Yeah. И може би поради факта, че ние сме били в тоталитарен режим по-голямата част от 20 век, ни помага да сме по-малко податливи на подобни мерки? А, този social credit score е доста, доста притеснителен, със сигурност. И... Uh, между другото, са следа хора в САЩ, които uh, така доста добре аргументирано и доста добре артикулирано uh, споделят, че според тях uh, тези дигитални uh, паспорти, които, които навлизат, всъщност uh, първата стъпка към някаква форма на Social Credit score, защото Европа няма да. Няма, няма, толкова лесно да се съгласи с, с, с това нещо. все пак Европа и САЩ имат вече вековни нали, демократични традиции. Uh -huh. uh, особено САЩ нали, и Великобритания. Uh, но въпросът е, че, както говорихме, вече многократно сме споменали, жавата се вари малко по малко. Въпросът е на, на, какви градуси сме в момента и доколко, доколко още са склонни да въртат котлона. Да, един от журналистите, които задаваха въпроси на тези евродепутати, споделиха мнение, което мен изключително много ме възмути. И то беше, че по-голямата част от континента с със сигурност на Запад, това е вярно. Не съм сигурен сумарно за целия Европейски съюз или целия континент, Европа, но в Западна Европа по-голямата част от хората са вакцинирани. И той казва: Добре, защо трябва едно мнозинство да ограничава своя начин на живот, заради това, че едно малцинство не иска да предприеме определени действия? И не трябва ли това мнозинство да наложи волята си на това малцинство? И това го задава човек, който е стигнал, очевидно, до професионално развитие, да задава въпроси на евродепутати. Сега, тук какъв е основният проблем? Проблемът е, че ние не живеем в чиста демокрация, ние живеем в конституционна демокрация. Но нарича се конституционна, нарича се и либерална. Тоест има определени неща, които няма значение каква част от хората ги искат, не може да бъдат направени. В каква връзка го казвам? Да, жабата се вари бавно и тези сертификати очевидно се приеха от по-голямата част на населението безропотно. Малко по-малко ще почнат да се приемат и други неща. Тези неща винаги ще се приемат за, доб за, доброто на, на, хората и на държавата. Дори в най-тоталитарните държави, като Китай и Северна Корея, винаги те се оправдават с някакво голямо добро. И ни, никой лидер не е толкова глупав да излезе и да каже хора, аз искам да ви контролирам, затова ще си показвате QR кодове на, на, всякъде. Никъде не се прави това. Дори в най-мракобесните институции лидера се стреми да изглежда като добър и мисли за Защото народа Защото някой човек. чака с пистолет да. да, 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 да го застреля в момента, в който не е популярен и може да му вземе. Трон, Властта, да, да. Тоест, okay. .е. винаги ще го има това, а, това оправдание, че така се грижиш за обществото, че така а, спасяваш економиката, така спасяваш човешки животи и това винаги ще го има. А, и факта, че а, мнозинството го приемат, поне в запад, на Запад, е много притеснително. Там има и друг, другия факт, че те са свикнали повече да вярват на институциите си. Uh, в Източна Европа, ние сме свикнали да сме по-недоверчиви, uh, преминали сме към, през много скандали, корупционни, uh, много uh, така тъмни-тъмни uh, uh, тъмни години в десетилетието след uh -huh. падането на комунизма и така нататък. И като цялото към доверието към институциите и към правителството е много по-ниско. И когато е по-ниско, това се отразява на абсолютно всяко едно нещо и за мен това е една от основните причини да има такава разлика между а, източна и западна Европа по отношение на вакцинацията. Да. А, този, а, а, иначе за този, този кредит скор, постоянно го наричам кредит скор, защото той е моделиран по кредит скора, който е, съществува в Англия и в САЩ. Този social... Той е в България съществува в форма. Мисля, има някакви единни системи, но няма за Чеха. да. а, Този social скор, който съществува в Китай, а, да, ти беше прав, той не може да се въведе изведнъж, защото тук хората няма да го приемат. Но постепенно, когато започнеш с обяснението, че така спасява човешки животи, ще го приемеш. Постепенно могат да се закачат и други, други данни към този твой дигитален паспорт. Защо не това? в какъв ресторант си бил и каква храна сервира там, за да се види колко е здравословна. Защо да нямаме а, интелигентни системи, които се управляват от изкуствен интелект, които да преценяват колко здравословен начин на живот живееш, поред това какво купуваш. Когато uh, данните ти пеймент данните ти са свързани с подобна централизирана система. И според това да ти се увеличи здравната вноска, например. Тук влизаме в, uh, вече в дигиталните валути на централните банки, което в принцип е една от следващите теми, нали, които uh, uh, ще да сегнем цяло... биткоин. Не, аз го казвам от гледна точка на това, че с този сертификат се слага. Uh, карат се хората да се чувстват комфортно с това, за да влезнат някъде, да трябва да си покажат някаква част от самоличността, защото този, като покажеш QR кода си, той е свързан с твоята самоличност. Няма смисъл да ми обясняват глупости, че никой не ти иска личната карта. Някъде някой знае, че аз съм в този ресторант. Това е целият проблем. И това е нещо, което според мен не трябва да се позволява. Защото всички си казват, а, биг deal. За какво ми пука, че някой знае, че закусвам в еди кой си ресторант. Не, биг deal е. Това не трябва да се позволява. Със сигурност не трябва да се позволява. Но, извинявам се, тук въпросът е и че аз сякаш не съм толкова, толкова склонен да приема така по-конспиративни теории, че всичко е някаква нали, световна, световен заговор. И, и така нататък аз по-скоро си мисля, че а, държавите, държавните лидери като цяло работят в условия на много, много сериозна несигурност нали, за бъдещето и натиск, и натиск нали, над системи. Той взе трябва да се реагира бързо и нали, когато си на война, не винаги се взима най правилното решение. Mm -hmm. Исла във войните даже доста често, особено през първата стона война, се е случвало да бъдат бомбардирани т.е. с такива шрапнели, нали, да бъдат стреляни по собствени постове, защото просто решенията трябва да се взимат много носно. Mm -hmm. И на практика, бивайки в такава ситуация, не трябва да сме и прекалено критични. Според мен няма някаква конспирация, според мен държавите преписват, може би, отчасти неадекватно една от друга. И... И нали, всички, както каза, видяха Франция, нали, Хелт Паса, нещо, което мисля, че никой няма да случи. Ние даже си говорихме, нали, декември, когато излизаха ваксините, миналия декември, си говорихме и в общи линии, аз тогава бях на мнението и много, много политици излезнаха и казаха, че няма да има никакви ограничения, нали, във връзка с ваксините, че всеки може да си реши. И после се видя, че всъщност нещата придобиха доста уродлив, така, завиха по доста уродлив начин, нали, в, в Европа и не само. Но, но въпросът е, че държавите, както казах, работят в, в условия на сигурност, вероятно преписват от една от друга и а, нали, не трябва да сме супер, според мен, критични за, за това нещо. За това как, как се реагира. Особено нали, не говоря за задължителната вакцинация там, нали, е ясно какво е мнението ни. Но като цяло за паспортите, а, вярвам, че. По така по-старите демокрации, вероятно, по по-добър начин са го аргументирали пред населението си, отколкото, примерно а, нашата държава, която дори нямаше правителство, когато се. Mm -hmm. Тоест приточ винаги има, но това mm -hmm. парламент нямаше. Знаеш ли къде е моят проблем а, и притеснение? Че не, не смятам, че хората ще се усетят, кога неща са стигнали прекалено далеч. Тук може, може би изглеждам като прекалено голям песимист за съпротивителните сили на обществото ни. Обаче в държава, в която имаме 20, имахме 24, мисля, вече 25% вакцинирани, аз бях на протеста пред Министерство, на здравеопазването, когато деня преди въвеждането на зелените сертификати, там имаше хиляда души. Това е нещо доста, доста ограничаващо. Тоест, ти смяташ ли, примерно какво е твоето мнение, смяташ ли, че в момента, в който към този QR код или дигитален паспорт започне да се закача постепенно друга информация, ще Uh, видим хора, които uh, си хвърлят сертификата, ако има хартиен, или го изтриват от телефона си, които блокират центъра на София и така нататък. Просто е, че хората не съм сигурен в голяма си част, доколко изобщо имат uh, историческата перспектива за това. На първо място. Uh, какво е коство и на колко мили, милиарди трупове на практика ние се за да можем да живеем живота, който в момента живеете. Просто нямат историческата перспектива. Mm -hmm. Те се раждат във време, което е спокойно през голямата част от времето им нали, е спокойно и е взето най големото ти притеснение. Нали, е, е, финансово. Да, финансово в общия случай. Но никой нали, не е в западния свят, а, или поне почти никой не на практика не е трепери нали, за живота си. Mm -hmm. Ти нямах историческата перспектива. Затова ти, според мен е доста по-трудно можеш да оцениш. Правата, които, на които в момента се радваме и които uh -huh. никога буквално в, в човешката история нали, не са а, били толкова нали, широко разпространени в света. Разбира че ги е имало. Нали, той в Древна Гърция нали, е имал, имал в някаква степен права. Нали, там жените е има роби и така нататък. Но в смисъл, примерно, белите мъже са имали, са имали права при, преди 2000 години. В Римската империя са имали права. Въпросът е, че за да ги има в толкова широк кръг от. Толкова широк географски кръг нали, от държави, и толкова широк кръг от хора като цяло, нали са включени, а, на... какво, какво е коствало на, на света това нещо? И не е коствало малко. Ацкино. Но когато ти не, нямаш тази перспектива, как да го оцениш, как да си хвърлиш сертификата? При условие, че ти не можеш, не можеш нямаш историческата перспектива, едва ли не за да го направиш. Да, ти, ти не си мислиш въобще, че това е някаква заплаха, защото никога не си бил поставен, нито пък майките, майката и баща ти не са били поставени в ситуация, в която да това да е реална заплаха за начина им на живот и си мислиш, че това е нещо време и така нататък. Да не забравим обаче вече колко пъти с теб сме си казали, че нещо няма да стане и то става. Августът ти пратих статията за това, че Франция въвеждат зелен сертификат, Спомняш си какво, как реагира ти? З, з, еми, аз започнах да ти обяснявам някакви неща, се притеснявам, това може да дойде в България. А, човек, в България това не може да стане. Не, а, не, чай, аз, аз ще смятам, че, смятам, аз за зелени, зелени, зелен, зелен, зеления сертификат. Зелени, зеления. Аз, зелени, за За вакцинация. Не, не, не. Да, смисъл, че, сертификат. Нестина, да. Не смятам, че може да стане, а, почнаха да се случват в последната година и половина много неща, които си мислим, че няма да станат. Преди две години, представяш си да ти кажа, че на, ще обикалят полицаи по улицата, които да те питат къде ходиш и ако отговорът ти не е хранителен магазин или аптека, ще ти кажат да се прибереш. Аз ти си го представях. Човек военно положение, военни мерки в някаква степен, но има предвид, че задължително трябва да кажем и нещо важно за България, точно за нашия контекст, това е, че зеления сертификат не се е спазва никъде. Това е така, да. Но това не го прави. А това не го прави е, по-малко опасен. Това, че не се спазва е просто поради нашата народна психология и, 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 нехайство. Въпросът е, че ако наистина започнат да изискват спазването на, на, на ограниченията, нали, които, които, се налагат с този сертификат, дали тогава, примерно, няма да има по-сериозни така, народни брожения и съпротива на... Да? Не знам. Защото по-скоро всеки смята, че а, добре, аз окей, няма да го спазвам. Всичко той буквално наистина не, не, да не, се спазва. Всичко дали в моловете последните пъти, като хода, изобщо няма никой даже долу да ми провери дали имам сертификат. Въобще не го гледат, не само, че не сканират. Така ли? Не, не въобще, не, въобще мол, не няма, човек, изобщо, няма човек. няма човек. Няма <laughs> човек. Добре, приятели, имах малък проблем с камерата, която прегря, защото все пак е нова и още не съм свикнал супер много да работя с нея. Така че започваме от... А... Или поне ще се опитаме да започнем нали, от свършихме. Като в главата ми се върти, ние доста поговорихме като цяло за ефекта в света, върнахме се исторически и така нататък, но какво мислиш, че би се случило в България от тук на там, нещо като прогноза за бъдещето? А, във връзка с задължителната вакцинация или като точно цяло? Точно така, ага. да. Ами, а, точно вчера прочетах изявление на Кирил Петков, че задължителна вакцинация в България няма да има, а, правит новото правителство се обедени около това. А, сега проблемът е, че аз не съм сигурен доколко да им вярвам. Не защото смятам, че Кирил Петков лъже целенасочено, а както ти сам се изрази, по-скоро проблемът е, че тези хора имат много отговорни постове, притискани от много различни страни и а, не се знае в кой момент а, вече натиска ще стане толкова голям, че а, тези а, хора не могат просто да достат ситуацията така, както се получи в Австрия. Нали? В момента, в който болниците са препълнени и канцлера казва, окей, аз трябва да направя нещо. И дори да си казва половин година преди това, че няма да има заразителна вакцинация, не се знае какво ще се случи. Така че аз на Кирил Петков, може би до някъде му вярвам, че е искрен, надявам се да е искрен, но не съм сигурен, че след 5 месеца ще може, ще има... А, а, ситуацията няма да, да му, да, го притисне да си промени мнението. Сега в България е малко по-трудно, защото ние много нисък процент вакцинирани. А, първо, ако започнеш директно да бъркаш в джоба на хората, вече тогава ще станат големи протести, с това сме си говорили с теб. Общо след най-големите протести в България са ставали при високи сметки за ток, за Целина газ, е боризата, човек. да и някакви е такива неща. А, така че в Австрия глобата е 3200 евро, като даже се обмишляше 3600 евро, като се обмишляше повторната да е 7200 евро или uh, и нещо този род. В Гърция имаш 100 евро глоба uh, периодично, седмица или месец, не съм сигурен, но мисля, че беше седмица, за хората над 60, които не са вакцинирани. В България, често казвам, не съм сигурен това как ще може да се приложи. Просто защото огромна част хората няма да могат да платят и те като не могат да платят, вече ти отиваш към uh, uh, лишаване от свобода. М не до колко затвори трябва да се построят? Това става прекалено, uh, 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 логистично става невъзможно да се случи. Uh, така че аз все още смятам, че заражителна вакцинация в България няма да има, uh, защо, не защото uh, толкова вярвам на това, че политиците няма да искат да го приложат, uh, по-скоро защото логистично е невъзможно да се случи, защото нали, знаеш, че нещо, за да е заражително, трябва да има наказание при неспазването му. В България е много трудно да приложиш това наказание. Нито финансовите глоби, нито лишаването от свобода може да се приложи, особено при нашия стандарт и при толкова нисък, нисък процент вакцинация. Сега, ако процента стигне 60-70, тогава може би ще си променя мнението. Защото тогава ще можеш да се опиташ да притиснеш останалите 30% от населението, както се опитва да правят в Австрия но, но при, при 25% аз м, честно казвам не виждам как ще се случи, но отново казвам аз не виждах и как ще, се, ще спреш българина да ходи на кръчми изисквайки го да се верифицира с QR кодове, но видяхме, че се случва. Колко се прилага, нали? окей, yeah. okay, да, това е друга тема, но официално това е политиката и закона в момента. Не искам на 100% да твърда, че няма се Въпроса случи. Въпросът е, че като цяло, както ти казваш, какво допълням малко, е, а, като цяло а, нали, противоправното поведение, като цяло трябва да бъде... То се разглежда като е девиантно поведение, като нещо, което е... не е в правилото. И то това е причината нали, да, да, не са, да не е половината население в затвора. Mm -hmm. На практика а, държавата не може да си позволи да нарече престъпници примерно повече от 1-2% от хората. Дори това може да ми се струва високо. А, чакай, а, не може да си позволи юридически и или логистично и логистично практически, логистично, да, практически да. не може да си го позволиш, защото да. не може да вкараш 30% от населението а, в, в затворите. Може би, няко, някои държави могат, да разбира се, да си го, вероятно могат да си го позволят, нали, няма да... Да, да да цитирам, но а, с, нали, с демократичните традиции, нали, uh -huh. които има и тук. Нали, тук не са чак толкова високи, но в рамките на европейския съюз смятам, че, че много трудно може да случи. Но да, а стигнат ли примерно 60-70%, аз вече сериозно бих, yeah. бих се замислил. И ако си спомняш, миналата година по това време, а, ние сега записваме, мисля, че 4 декември е днес, да, миналата година, мисля, че края на ноември реално сложих големия локдаун. И uh -huh. тогава беше стигнало положението до непоносимо. Докато сега сме в ситуация. В в която а, болните реално падат. В, а, в, като цяло болните в България падат. Другото нещо, което ми се иска да отбележа е, че като цяло, а, каква е целта, така да се каже, на вируса? Вируса на практика иска да се възпроизвежда, както ние, нали, mm -hmm. като хора, искаме да се възпроизвеждаме и еволюционно. Вируса много повече може да се възпроизвежда, ако два фактора, ако два фактора съществуват кумулативно, съществуват задно. Първият фактор е да е по-заразен, което, както виждаме, всяка една вариация всъщност вируса става все по-заразен и по-заразен. Това е първият фактор. Вторият фактор е, да е по-низка смъртността, защото ако той е разболява много силно, той е първо нали, еволюционно, не казвам, че не иска да хоста, нали, той не е. Не, не за не, морал. Той, той да, не мисли, а... да, не няма мозък, няма съвест така нататък, но еволюционно за него е по-добре да не убива и да не е чак толкова заразен. Uh, защото, когато uh, той разболява супер тежко и на хората нали, се изолират, докато прирок се предава както грипа, която много хора го изкарат безсимптомно, той еволюционно ще бъде много по-успешен. Така че, виждайки, uh, нали, как. Uh, еволюционно върви прогресията, нали, в, в тия вируси, това, нали, се, не е не, мотор, Не съм измислил, аз мисля, че аз съм я гледал сами и смятам, че като цяло е широк консенсус да, да, има така, за, тази, да. за тази история. Въпросът е, че сегашните вариации, примерно последната вариация омикрон, доколкото, а, нали, набързо погледнащ, аз като цяло не искам да чета за тези работи, но виждам, че вече някои от най-тежките, нали, последици, тежките последици на, на заболяването, което предизвиква вируса, а, ги няма. Примерно намаляването на сатурацията в кръвта. Обаче пък е три пъти по-заразен. Да. Който Аз не знам колко по-заразен вече може да стане този вирус. Мисля, ти просто да се разходиш по улицата и да го хванеш ли за да толкова ли заразен? Да, аз четах също мнение на южноафрикански доктори, защото мисля, че там някъде се беше появил за първи път, че а, има доста по-леки симптоми. Отколкото другите варианти. И че младите изобщо никакъв проблем нямат. И нищо чудно, защото сега, нали, декември, примерно, до март някъде времето вероятно ще е по-студено. По, по нали? Ако успеем да се справиме с този период, всъщност след това затоплянето на времето, всички знаем, че дискотеки и барове, всичко е пълно, всичко е мазало и, и взето има Uh, всичко, аз, аз бях приемал с това лято, цяла лято прекрах с uh, Всичко беше пълно, ама догоре и накрая в Бургаска област има 50 души болни. Да, а то в Бургаска две... област е била 1 милион, сигурно. Двете, лятости, двете лета изкарахме доста леко. Въпросът uh... е, че ако се случат две неща, а именно да успеем да, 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 да изкретаме някакси до март, и между време на Омикрон да стане доминиращата версия, който Омикрон може би, не казвам, че ще бъде така, но има вариант да бъде като един по-тежко изкаран грип. Uh, на практика вече е uh, необходимо. и заедно нали, с, с, с и вак... и вакцинацията на населението, защото все е пак нали, най-рисковото население, общо взето, мисля, че процентът на вакцинация е висок там. Uh, като се натрупват тези фактори, аз смятам, че можем и да, да преодолеем като цялата пандемия. Това е моето мнение. Ами аз се надявам да е така, само че това, това зависи от uh, чистите намерения и рационалната мисъл на управляващите тези процеси. Не знам дали ще стигнем до момент, в който а, хората ще могат да, а, да се фокусират върху това колко е опасен и смъртоносен вируса и да се абстрахират от това колко заразени има. Защото, често мен ми писна да слушам колко заразени има. Аз в момента сигурно съм заразен с нещо и няма да те убия. Ни и, и двамата няма да разберем, че то ни се циркулира из телата. А, така че... А... Ако следваме рационалната логика и логиката, която ти обясни преди малко, която следват вирусите, тя е, че те искат да живеят, те не искат, а те не могат да живеят, ако твоето тяло умре. Тоест, те искат ти да не разбереш, че те си в тебе и те да си живеят. Това е, искат, нали, в кавички, но така да, са програмирани се, да. биологично, да. А, ако това се изпълни, а, смятам, че ще можем да. може би да няма трета такава тежка зима но не, не знам, не знам честно казано, доколко а, вече няма да има фиксация на обществото и на медиите в това а, че искат просто този вирус да не съществува, а не по-скоро да не убива хора. защото това са две много различни неща. Не знам, аз не мисля, че а, нали ако тръгнем по, по, теория на конспирация, аз не мисля, че може да се постигне толкова широк консенсус за конспирация. Съм не забравяй, че просто. За вакцинации искаш кажа. Не, не, като цяло, ако тръгнем Или... по някакъв конспиративен модел, че а, примерно медиите не искат, примерно, че има някакъв заговор за това да ни отнемат свободите и така нататък, аз ще скал, не смятам, че има нещо такова. Просто не казвам, че нещата няма да отидат на там. И това е причината, нали, по която говорим. Но по-скоро, както ти казах, мисля, че държавите преписват понякога неадекватно една от друга. И по-скоро си мисля, че а, всички, са, всички са оплашени и действат в а, условия на, на несигурност, на огромен натиск и така нататък. Честно казано, смятам, че всичко това може да си отиде и просто след 3-4 години буквално да сме забрали за него. Обаче... Може да не стане, но Обаче... аз смятам, че има вариант да се случи. Ам... Видя ли е референдума в Швейцария? Не. И аз пратих ли ти го? Не, не. не си. Ами в Швейцария го да ви останат мерките и сертификатите, не, и? не точно мерките, сертификатите. а сертификатите. В какви условия са го направили, смисъл как са болните там, болниците, как са имали натиск? Не съм проучвал, но ще го казвам по друг повод. Много интересни бяха резултатите. 62% от швейцарците, доколко си спомням, го бяха, под... бяха подкрепили да останат да зелените сертификати. Да. Така, процента на вакцинираното население, знаеш колко е? 65%. Тоест, да няма стигнем до момент, в който а, ще се делим на вакцинирани и невакцинирани, вакцинираните, използвайки демократична а, леги... легитимност, а, няма да искат просто а, да... всички да си сложат вакцината, за да приключим с това веднъж за винаги и а, ще се използват такива популистски методи като референдум на тази тема, а, за да се легитимира подобни решения и подобен натиск върху невакцинираните. Ще... Дори да няма натиск върху болниците. То това се нарича либерална демокрация не демокрация, защото смисъл, може, примерно, ако примерно някой човек е много непопулярен в нацията и се пусне референдум за това дали я бъде екзекутиран, може би повечето хора ще кажат да бъде екзекутиран. И тогава какво трябва да го екзекутира? Либералната демокрация е насочена към индивида и към неговия суверен избор. И пази индивида от тиранията на мнозинството. Защото мнозинството може да има тирания. Хитлер има 95% подкрепа нещо такова в Германия страшно в смисъл хора, които са абсолютно обикновени хора, обикновени полицаи, фактори, workers, какво ли не е смисъл, лекари. Да, да, да. Те хора са, са викали Хао Хитлер по площадите. Това е факт. Да. И въпросът е, че тия хора, ако са наистина 95%, това по никакъв начин не им дава правото да налагат на, на останалите 5% какво правят, защото това вече не, не е либерализъм. Mm -hmm. Мисля, това е тоталитаризъм. Да. Uh, но проблема е, че много хора си мислят, че те, не, много хора не влизат в дълбочина на политическата система и това как тя е изградена и исторически как е била изграждана. Uh, просто те спират до това, че демокрацията е начина по който се управляват нашите държави. И uh, често казвам, аз съм си говорил с много хора, които казват, добре, ако 60% от хората... Uh, иска да има заражителна вакцинация, защо да не го направим? Ето, има референдум. Това е най-легитимното нещо, което мога да направим. Да има референдум. Прокато аз винаги отговарям на следното, ако има референдум, 95% и 95% от хората гласуват а, събеседник, съответно ти, примерно да бъдеш изгорен на клада. Това, това е легитимно решение, Зато защото това е, е, демократ... това е да. демокрация. Това е абсолютно... Ако сприемем, че единственото мерило за това дали нещо е легитимно е дали е взето демократично решението, ако 95% от хората решат ти да бъдеш изгорен на кола, това е демократично, легитимно взето решение. Но това е абсурдно. Точно защото, заради това, което ти каза, че има определени права, които са изконни, които не се подлагат на съмнение и които не могат да ти бъдат отнети дори чрез референдум. И тук имам друго нещо, което а, иска да кажа, че мене, малко ме преснява сегашната ситуация, защото тя създава усещането, че определени права ни се дават от правителствата и от бюрокрацията. И те могат да бъдат отнети, когато те си поискат. А, което е обратното на либералната традиция на Западна Европа. А, тези права съществуват и от време на време евентуално могат да бъдат ограничавани заради някаква спешна обстановка, национално бедствие и така нататък, но те не, ти се, те не ти се спускат от администрацията като нещо, за което трябва да бъдеш благодарен, че го имаш. Ето тук отново идваме, идва въпроса дали има реално естествени права, които са неотменими, с които се раждаш и, и така нататък, но а uh, мога да се върна към, към либералната демокрация, аз съм, аз съм почти сигурен, че в Китай, примерно, ако в Китай в момента може да бъде демократична държава, аз не знам дали там се провеждат избори, но съм доста уверен, че ако се провеждат избори, вероятно същите хора ще бъдат избрани. Но Китай да реч, не е либерална държава. Да. Мисля, между демокрация и либерализъм има голяма разлика. Те хората просто си мислят, че едно и също нещо е демокрация. Да. Смисъл, демокрация ти, ти с демокрация, то, то, то демокрацията щеше ще да избере Хитлер, който вследствие нали, не щеше ще да го избере, те са го избрали равно. И който последствие нали, приема закон за защита на нацията и малко по малко нали, довежда до брутално нечовешко отношение на нали, еврейското население. И да. доста германци, между другото, са били в тези лагери, няма значение. А, така че, а, това, че множеството по никакъв начин не може да, не би трябвало в една демократична държава, която уважава Сеси, нали, като демократична държава, да, да може да налага на който и да е, дори да е на един човек, дори цялото население на държавата да, да е срещу един човек, нали, не може да му наложи нещо, което законите всъщност му, му позволяват. То дори има термин, между другото, за за властната властна тълпата и а, дик, диктатура на мнозинството, но не мога да се седя точно, точно какъв uh -huh. беше. А, но да, това е, това е опасна тенденция. Определено опасна тенденция е защото хората, които са вакцинирани, а, не, защо, аз не знам точно как се върнат, защото нямам фейсбук, нямам социални мрежи, но а, не, не знам защо... А, част от тях съм уверен, че не са толерантни към тия, които не са, а, не са вакцинирани. Защо не уважават правото на избор? Да. Мисля, кога станаха съдници тези хора, които се вакцинират на това? Има, има и от двата лагера. Аз на протеста срещу зелени сертификати бях с приятел, който е вакциниран. И който може да си ходи където си иска, когато си поиска. А, има и други приятели, които са вакцинирани и са про но са против тяхното а, силово налагане. А, но, но има и такива хора от вакцинираните, които а, със сигурност биха гласували на референдум а, а, вакцината да ти бъде бита с жандармерия. А, това не са хора, които, които, ако тия хора си мислят, че те упражняват демократичното си право да, да, да гласуват за определено решение, значи са се объркали в каква държава и в каква система е, живеят. Чех, тия хора не, не заслужават демокрацията в която живеят, mm -hmm, да. просто не я заслужават. Ако искаш да насила да вземеш правата на, на някой друг да решава какво да прави, да прави с тялото си, а, защото в а, нещо толкова комплексно, колкото с тези мерки и колкото съдържайте, винаги трябва да се гледат всички, всички възможни, изходи. В не е, света не е просто черен и бял и да кажеш, окей, нека вакцинираме всички и всичко да приключи. Да, обаче, когато сложиш принудителна вакцинация, това влече след себе си много други неща. В смисъл, не, не може да се гледа като нещо изолирано, то трябва да се гледа като нещо, което е в рамките на някаква... На... трябва последиците от това нещо да се гледат, да се гледат в комплексност. Да, в един момент и, така. Да, и въпросът е, че те хора, които а, реално казват, а, нека, нека жандармена да дойде и бие ваксината, те вероятно не, са, не, искат да живеят в а, тоталитарен режим. Не, не биха да. живяли в Северна Корея. Но, но те прилагат а... северно-корейска мярка. Те прилагат северно корейска мярка, дори Северна Корея, не знам нали. Това да... не би било с... не аз учудя, решение там. Но е? да, може би и аз няма се учува. Но въпросът е, че те не искат да живеят в тоталитаризъм, но все пак искат да се положи тоталитарна мярка, защото в момента нали, на базата на ограничението им светоусещане и светоглед, и вероятно и ограничените им познания mm -hmm. за това как сме стигнали до тук и до, до тази ера. На практика, а, те искат да се приложи тоталитарна мярка, но те не знаят до какво води това нещо, те не гледат нещата в комплекс и не, не могат да преценят, че едно такова нещо е просто старта на, на голям проблем, който ще бъде проблем за тях след време. Да, най-тъжното е, че това обикновенно са хора, които са добронамерени и искрени в това, което мислят и не са хора, които биха... Uh, uh, били мъркобесници, uh, диктатори и така нататък, а са си обикновени хора, които просто искат да се помогнат на по-голяма част от на населението и са изначално с добри намерения. Uh, но проблема тук е, че uh, ще цитирам, естествено, не uh, абсолютно точно, uh, една мисъл на Фридрих Хаях от книгата, която му прочетах The Road to Serfdom Не мога да преведа на български, извинете ме. Ще кажете после в коментарите, пак че използваме чуждици, <с. обаче пътя към крепостничеството ли е, не знам как да го кажа. какво е да е? е от сърфс. това uh, uh, са крепостни, крепостни, за, крепостни сирани, okay. да. пътя към крепостничеството, може би. Road okay. to е на английски. Uh, там се говори за колективизма, за социализма и за тяхната опасност. И а, тази мисъл ми направи много голямо впечатление. Голяма част от мисълта е следната. А, голяма част от а, социалистите, като тук вкарвам, че не става просто... тук не говорим ляво и дясно, а, а говорим за хора, които из, искат да използват държавната машина за някакви принудителни действия или за подобряване на обществото и така нататък. Голяма част от социалистите всъщност са а, добри и морални хора и искат обществото просто да. Да бъде, да, да бъде по-добро и хората да живеят по-добре. Проблемът е, че за да постигнат своите цели, те трябва да наложат толкова голям контрол върху обществото, че дори самите те след това ще, се, ще го погледнат и ще отвърнат поглед отвратени. Не беше дословен цитат, но мисля, че го иллюстрира достатъчно ясно. Много е. Много е лесно да си мислиш, само това ще направим и след това няма да сме, а, да принуждаваме хората да правят нищо друго. Не, Много не често а, един такъв процес е необратим, докато накрая не загубиш световна война. В смисъл, тогава става обратим. <laughs> Но смисъл, когато загубиш, на, на смисъл за загубиш световна война, в смысла, не знам дали хората си дадат сметка. А, един такъв процес тръгна в Германия през, през 33-та месец, че Хитлер на власт. <laughs> До какво довежда Германия? Просто тя е била в, в руини, в смисъл англо-американските бомбардировки и, и а, нали, там... Въобще, въобще цялата последица на, на, на преодрездене с земята. Да. Не е само хора той. са изгорени живи, колко хора, хиляди, хиляди десет хиляди. Те изгорени са го представили живи. като много по-голяма трагедия. Мисля, че бяха представили 250 хиляди души вместо 25 хиляди, но в една серия го даваха, където и два сме гледали. Да, за една Да, Торстон. да няма да, значение, да, да. просто казвам, че а, те е тръгнали един такъв процес. А, много често, да, накрая трябва да загубиш световна война, за да можеш да... А сега, в сегашните условия, нали, с ядрени оръжия и с дронове и такива работи, не съм сигурен как би изглеждал света след като нали, твоята държава загуби световна война. Може би няма да е много красиво. <ривак> <ривак> <рива> То няма да е красиво за цялата планета. То няма да е красиво за цялата планета, защото те и САЩ и Русия мисля, че имат достатъчно ядрени оръжия, че да буквално да унищожат цялата планета. Да, и това е свързано с предната, предната мисъл от книгата на Хаях, която казах, че не можем да водим политика на, според със, състрадание и съпричастност. Добре е естествено тези елементи да ги има, но наскоро водих един такъв спор, между другото. А... Човек от среща ми каза а... Оги, ти трябва да срещнеш с хора, които са били в COVID отделение или чието близки са били в COVID отделение и когато говориш с тях, ще разбереш защо може би трябва да има заражителна вакцинация и така нататък. И така нататък. Аз казах, не, няма значение тези хора какво са преживяли. Не защото не ми е тъжно за тях, но политически решения, колкото и студенокръвно и кровосъдешно да, да звучи, не се взимат на базата на това, че си говоря с някакви хора и си видял те да страдат. Една от причините да трябва политици да взимат решения, а не експерти, това е много модерно напоследък да се взимат експертни решения, е, че политиците, поне на теория, би трябвало, на теория са би трябвало да могат да поемат информация от различни експерти и да филтрират и да измислят план за действие, който да е, най... който да е максимално полезен на обществото в цялост. но това напоследък се игнорира и едва ли не някои хора смятат, че вирусолози трябва да управляват държавата. Да, ли, ама ако вирусолог управлява държавата, той има тунелна визия, той е специалист по това, по науката свързана с вирусите. Ако сложиш вирусолог начало на държавата, той ще забрани на цялото население да има каквито и да е социални контакти и той ще постигне целта си, защото тогава разпространението на вирусите ще е 0%. Да, обаче как, какъв живот ще живеем тогава? Тоест, множество експерти трябва да дадат своите мнения и политика рационално, а не чрез състрадателност и съпричастност трябва да прецени какво да прави. И, а... Но този разговор ме Само ще да, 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 да. само искам да допълня нещо, а, че много добре си спомням, че най-в началото, когато. Може би не нали, в първите два месеца, но а, да кажем, че миналата година, когато започна вече скачат случаите около септември, октомври, ноември. И започнаха нали, отново да се лансират днес сток в болни, mm -hmm. утре с толкова болни и така нататък. И тогава се замислих, че а, тази пандемия е прекалено важна за да се остави в ръцете на медиците. Да. Само в ръцете на медиците. Просто защото, как ти кажеш, ще имат наистина тунелно, мисля, че използва като тунелно като, да. да. Тунелно, тунелно, тунелно разбиране, защото ти, ти работиш в covid отделение, гледаш на нали, с а, а, мъки и така нататък, което наистина аз съчувствам на такова нещо. В смисъл знам, че най е на Но, и на но да. не на тая база трябва да се взимат решенията. И затова аз още, мисля, че и причина, по когато говорихме за сертификати, аз казах, в смисъл като, ако погледнеш рационално и като човек, нали, който, който не е оплашен, просто иска да. Като един. А, Автентичен търсач на истината, така да се каже. Погледнеш, примерно, към. Това се изцяло мое мнение, като към Мангаров и това, което той говори, и това, което говори Штаба. Аз бих бил много по-склонен да повярвам. Ако не знаех изобщо какво се случва, бих бил много по-склонен да повярвам на Мангаров, защото той вади нещата, които според мене имаха значение. А именно размера на, размера на епидемията. Защото ти не можеш просто да ваеш някакви цифри, днеска, са толкова, утре са толкова. Окей, добре, ма какъв е размера на епидемията? Суи сте днес към 4000 болни и са стигнали до болница, но пред тях, тях вирусът ги е разболял толкова много, че да стигнат до болница. Но може да има примерно 400 хиляди, които не са стигнали до болница. Mm -hmm. Тия работа трябва да се гледат комплексно и той беше единствения човек. Не казвам дали е прав или е крив, аз и не съм толкова нали, запознат, не съм го гледал на всичко. Просто казвам, че гледайки медиците и гледайки него, той говореше като политик и така трябваше мене да говорят политиците. По такъв начин с, с тези мисловни модели, така да се каже. Докато другите бяха. А, днес има едно момче, което е много зле, спомням, от чиски. 28 годишно момче е много зле, нали? Те, те сигурно тогава 30% от 28 годишните го бяха изкарани на вирус. Той no. 28 годишно момче е много зле. Ъм, лошо хора. В смисъл, 400 хиляди, или там колкото са били болни, примерно, и колкото са го изкарали. Да, може да се случи, но ти може да умреш и от грип на практика. Да, Мисъл, има умрели от грип всеки сезон. Ми, Има хора, има, има хора, които буквално а, умират от а, заспиват и не се събуждат от сърце, просто сърцето им спира в смисъл, ти можеш да умреш от много неща. Въпросът е, че трябва ли да оставиш всичко това в ръцете на, на хора, които може би са водени от състрадателност и, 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 и имат повече експертното, отколкото, как ти казвам, политическото, политическото, политическото виждане. Еми да, аз а, този точно такъв тип разговор ме потикна да, за да мога да иллюстрирам какви са дълготрайните последици от такава политика на съпричастност и състрадателност. Написах едно като мини разказ, че ако си окей, okay, mm -hmm. мога да го да, прочета. Да, разбира се, за хай. А, Искам да го прочета, защото ако се опитам да го разкажа, няма да има същия ефект. А, ще иллюстрирам написано защо и как съпричастността е изключително опасен политически подач. И защо точно поведение, което е извиня... изявявано от хора, които са добри, морални и състрадателни, често се случва да влуши адски много положението на обществото. Избрах да го иллюстрирам с профила на Дженифър. Средностъстиска жена, като тук използвам жена, защото често се случва жените просто биологично са по-предразположени, са по-състрадателни, защото иначе нямаше да сме оцелели като вид. А, и затова избрах да е жена. Тя е с леви убеждения, но не е комунист. Може би е лек социалист, но до там. Тя е добра, морална, винаги помага на всички около себе си. Сърцето ѝ се къса, когато гледа който и да е животно или човек да страда. Американското, а и не само, ляво пространство е доминирано от този профил. Когато идва COVID, Дженифър вижда хората без работа, вижда сриващите се финансови пазари, което значи сериозен проблем за пенсионерите и така нататък. И тя пламенно иска да поправи неправдата, поради което увеличава тук ще използвам економически пример, поради което увеличава паричното предлагане в западния свят с между 20 и 30%. Това е, е препратка към Федералния резерв и Европейската централна банка. Така Дженнифър временно спестява болката на определена част от обществото. Аз си казвам, че това не е добра идея, защото това има определени последствия, но тя ме прекъсва и ми казва, че съм със сърце от камък. Добре, нейното решение обаче води до тази есен. Есента на 2021 година. Цените на всичко почват да скачат. Хората не могат да си позволят елементарни неща. Не могат да си позволяват да се отопляват. Това е свързано и с желанието на добрата Дженифър да опази природата, което я довежда до това да създаде квоти и регулации на фосилните горива. Тогава аз опитвам да й кажа, че нейното решение през 2020 довежда логично до последиците, срещу които се изправяме днес. Тя обаче не иска да ме чуе. Тя отново иска да се бори срещу страданието и неправдата и решава, че ще сложи таван на цените на търговците и производителите. Не може капиталистите да печелят на гърба на народа. Тя не иска да чуе, че това е нейна вина и моите предупреждения, че това ще доведе до масов недостиг на стоки и услуги. Тя просто иска да помогне на хората, които няма как да си платят сметките. И това, което аз казвам, се случва. Дженифър слага този таван, но търговците не са идиоти. И виждайки, че техните разходи са се качили драстично, а не могат да вдигнат цените, спират да произвеждат. Няма газ, няма ток, няма олио, няма хляб. Народът гладува и стои на студено. Дженифър е разярена разярен в своя праведен, почти религиозен гняв срещу несъпричастните производители и търговци. И отказва да ме чуе, че всъщност тя е причината всичко това да се случи. За нея, нея няма връзка. А не води към Б и Б не води до В в нейната глава. И се стига до крайната мярка. Дженифър издава указ, при който с полиция и жандармерия производителите трябва да продължават да произвежда стоки и услуги, нищо че са на загуба. За да направи това, естествено, обаче и трябва много строг контрол върху обществото. И обществото я слуша и гласува за нея и я подкрепя. Аз оставам нечуд и коравосърдечен гадняр. И така от обящата състрадателна, леко коняща на ляво Дженифър получаваме уродливата авторитарна фигура, която на практика унищожава свободното общество. Мога да кажа, че просто да не бъдете Дженифър. Да. Мисля, че това е един много-много добър завършек на нещото видео. Не бъдете Дженифър определено. И мислете с главата си и гледайте нещата комплексно. Не, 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 се опитвайте да прокламирате, да, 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 се опитате да налагате на обществото мерки, дори някой вакциниран нали, да гледа. Не се опитвате да налагате на обществото мерки, които не искате като бумеранг да се върнат, във вас, а, да се върнат към вас в последствие. И то в доста по-родливи форми. Така че, да, това беше за това видео. Ако ви е харесало, защото оставете коментар отдолу, гледаме всички коментари, опитваме се да се получаваме от обратната връзка и да подобряваме съдържанието на базата на нея. И да, до скоро от мен. До скоро.